Когато през последните 12 години изграждах регулирани ДЗР брокери, наблюдавах повече от 15 000 трейдери и как повечето от тях се провалят точно на основните неща. Прости грешки като продажба, когато сте във възходящ тренд, добавяне на позиции, когато първоначалната ви е на загуба и така нататък. И така нататък. Защо те правеха това? Дали това е причината 96% от хората, които трейдват, да се провалят според глобалните статистики? Номер едно причина за провал на трейдър не е липсата на стратегия, не е и неспособността да прави технически анализ. Той вече, благодарение на AI, е доста лесен. Истинската причина е да позволиш на емоциите да те контролират и да нямаш никакъв план. Това е подобно на самолет, който излита, но няма навигация и насочване. Обречен е на катастрофа. Ако просто се регистрирате в tradeacademy.com, книгата, която написах и в която вложих годините си опит в сферата, ще ви даде основата и системата за насочване във вашето пътуване в трейдинг сферата. И е напълно безплатна, само ако се регистрирате. Ако се присъедините към моята безплатна Telegram група всеки ден на живо, ще гледате и виждате какво аз гледам на пазара, къде проверявам зоните си и можете да следите дали моят тип мислене за пазара резонира с вас. Слушайте, няма да ви лъжа. Имам и платени неща, но те са за да ви науча, а не да ви давам фалшиви обещания. Не е да ви давам сигнали, както казахме, това е нелегално, а е да ви дам нещо, което може вие да носите с вас и да ви помогне да изкарате пари. Същото важи и за безплатните ви материали. Книгата и Telegram групата ми наистина могат да ви поставят солидна основа в тази област. Една от най-големите грешки на трейдерите е да се опитват да разберат всичко сами. Правил съм го и аз, за това го казвам. Ние не сме създадени да сме сами. Има хора, които вече са извървели пътя пред нас и се справят много добре. Ако някой, когато започвах, ми беше дал това, което искам аз да ви дам сега, със сигурност щях да си спестя доста главоболие. Затова се надявам да мога да бъда вашия гид в този свят и ще се радвам да ви видя в tradeacademy.com.